Уби жена си заради курвата, оная мърша, дето беше цяла вечер с теб и тя избра да са и без теб заради приятелката си и приятелката ти остави заради той куче умряло приятелката си глупак. Ти си толкова глупав. Ма може ли да оставиш едно красиво момиче да те търпи с лудостта, която не може да го сдави. Слушай бе. Може ли да оставиш такова момиче с твоята лудост да търпи с лудостта, която имаш и въпреки всичко тя стои до теб, ти избра Тос Миндил, някакъв Батман, жената котка. Коя беше тя в цялата работа, за да струва ли се? С маската ли бе? Да, дето я наби за жена си заради Тос Миндил. Чакай, те дълго бяха, ти бъркаш, тя маска. Не бе, последната е последната. Газ бе, Венци. Коя бе, държих ли бе? Абе, ти си баси резила. Ти си толкова оттайка, че нямам дъното на дъното на дъното, където мога да кажа, ти си най-на дъното, брат, на кълта, дето изкушено е, че вода няма. Ашкън, жив здрав, брат. Ти си много такъв. Как може такава хубава жена като твоята търпелива и то най-вече от лудостта взима? Имаш лудост, знаеш каква си лудост. Въпросът е, и те търпи. Да отвориш багажника. Не мога, аз там не съм го правила. Жената замина, ти увяхна. Беше един увяхнал, такъв стоеше хубаво, че се върна. Пак се съживи. Аз чакай, тя като замина имаше други на нейно място. Не. Ти беше един увяхнал. Тъй стоеше като охлюв. Нито да мърдаш, нито... Колегата да е оставал без курва на разположение. Статуя Хана Спарух. С сабията беше, с коня. Нямаше никакъв адреналин, нямаше пауър, нямаше. Сега са съживите. Хубучета съжили и са върна горкото момиче. И пак ти казвам, търпия, тя те търпи, да. Тя те търпи цялата работа, че те търпи, защото ти си луд. Ти знаеш, че си луд. А тебе никой няма да търпи, освен не. Сега виж какво пише другата, накарай курвата си да си... Остай сега, искаш ли пак да те остави? Искаш ли да сбяга сега пак? Искам да дойдеш ти да я вземеш, да я храниш с сладина. Искам да я храниш с сладина и с фили мазани с олио и червен пипер. Аз не искам да я вземам. Искам да я кръстиш Касандра, ти да се ранду и да я целиш ножови в цирка. Аз няма да я взимам. Тя си те обича, тя има някакви... Той се е влюбил в Батко, обаче Батко е курва. Аз си казах, идей много съм ядка, защото Батко по някой време ще нареди на някой от мирмидонците, борци, морцито и они. Момичето те търпи с всички лудости на твоите. Правише резил, правише глупак, правише... И тя въпреки... Кой ще те търпи тебе, бе? Кажи ми една жена, де че те търпи. Кажи ми една. Сякаш ме търпи, защото съм фрашкан с кеш. Къв кеш имаш ти? Майко Тос, ако има кеш, аз трябва... Ти имаш пари ли, бе? Хубаво, че са и бе, че ти изкарва пари, бе, глупак. Ти парли имаш. Добре, че тя е глупачка, тя е просто в червата. Тя ако отиде на адрес, най-много да изземат нейните пари и да диша пари. Тя на ден по 5-600 евро изкарва момичето, не ми са пред. Ти парли имаш. Тя изхарчи 500 евро за гримови само, бе, колега. Сбяга от теб директно ти. Като замина, защо веднага слезе от хотела? Нали си голям ербаб? Що ни стоя 10 дена без нея в хотел?